Както знаеш, добре. Ауч. Здравейте. Маха ли бъде диди? Маха ли бъде на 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 на. Аз имам пеят, да знаеш. Да, бе. Споко е. Аз тук съм в настроение, че ви даваха ни 5-6 хиляди марки. Виждам нещо много приятно. Да, преди да те приветствам в нашото студио, искам да кажа, че продължаваме нашата традиция в Афка ТВ новините. В Афка ТВ предаването като цяло без новините е да раздаваме безплатно, абсолютно безплатно, само срещу вашите прогнози. Прекрасни награди. Както знаете, днес ще обърнем най-накрая внимание на Counter-Strike Global Offense и в този ред на мисли мислим да подарим този QCK Limited Edition Global of Enzif пат, който е уникален. Аз лично съм го пробвал, е много готин, все още не съм се здобил с такъв, но това ще е следващия пат, който ще ползвам, защото моят Fanatic Edition доста сдаде. Рязах си луканка на него и го изрязах. Така ми беше пил голям. Както и да е, баш ми е драго да те видя. И на мен. Това, което видяхме, но не чухме. Какво ще коментира за него? Това нещо, което видяхме, но не чухме, беше нашата мила импровизация на тъй нареченото видео The Harlem Shake, което стана вайрал от, може би, около седмица. Да, аз не бях... Знаеш ли що не знам аз за Харлем, каквото беше? Получих бан във Фейсбук за реквести и не мога даже да пиша. Престискав спамер, такъв абюзър. Съжалявам те, но... Да. Някой, ако има информация колко време трае този спам, моля да пише в чата, защото моите колеги да ми кажат тази информация, защото остра нужда изпитвам да разбера до кога съм наказан. Но да, това, което видяхме, е доста смутително. За някой е смутително. Аз докато танцувах там, за мен беше доста забавно. Да, и на мен беше готино. Така. Да, имах един меч. Ти имаше меч, аз имах скалпа, след което се разрязах ръката с скалпа. Тук не може да се видне камерата. Но... Успя ли, верно? Ето тази миниатюрна точка. Да. Стига ги псува зрителите. Не бе, аз им казвам, че ги обичам. Ей, те не разбрах. You know. Так, какво е The Harlem Shake? The Harlem Shake е едно 30 секундно видео, където първата част, първите 15 секунди, е съвсем нормално. Някакви хора си работят в офис или пък някакви пожарникари се стоят в пожарната кола, obviously. И има един много странен човек, който никой не забелязва. Най-често този странен човек е с някаква каска. И... Той си денси така 15 минути секунди и върви музичката, при което изведнъж дропва бита и всичко се променя. Същия кадър, но виждаме някакви хора, които са облечени като... Тоест някаква такова парти пъмп. Много странно 30 секундно парти, да, където всички изведнъж избухват от нищото. Супер, да, и това да, е някакво ново, много модно течение. Да. Това като това флаш моб. Да. Нещо такова. Да, в смисъл, не бе, идеята ми е, че не, някакво такова подобно, нали? В смисъл, то, това от, тази вълна... Инстантни наркотици, аз бих казал, да, че са това. Просто добре, си гледаш 15 да, секунди нищо и след това всички изведнъж са дръпнали по една черта и избухват. По една черта, 50 метрова, такава за физарядка, че ние такива работи не знам за какво говориш. Е, не с този цвят. Да, не с този цвят. Така, още отново да покажа този път, който си тръгна с него. Уарева! Кажи ми сега, Шейхче, в АФК вече така доста силно навлезнахте вие екстра чизерите. Кажи какво ни предстои, като вече доста сериозен материал. Следващите видеа, или видео, видео, следващото видео. Следващото видео е за геймърските джаджи на 2013 година. Ще видим... Много готини, иновативни продукти, които някои са още се разработват. Спълни ми един. Уя. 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 Какво представлява Уя? Уя е една конзолка, която ще излиза за март месец, ако не се лъжа. Нещо тип... Не, съжалявам, че ти развалих мечтите и надеждите, господин Шейх. Така. Но не, това е една конзолка, малка портативна на купченце, на което може да се играят игрички, на които вървят на Android. Android no, OS. Най, с някакви пари има ли обявени? Или? Има, да, $100 конзолката. Значи вече е моя. Сигурно ти вече имаш концептуалния вариант, който се работи, да отдавна не е концептуален. Да, аз писах просто там на... Това викам... I need this. You know? Така. За жало се много, да.
Нека тогава, колеги от апаратната, да стартираме това видео, след което ще коментираме отново тези прекрасни гейм джаджи.